Пред последния кръг от първенството на трета лига, Югоизточна група, тимът на Казанлък се наложи с 2-0 над гостуващия на Севтополис професионален футболен клуб Локомотив Пловдив 1926. След множество опити в първото полувреме, едва във второто полувреме, двата гола попаднаха във вратата на пловдивчани. В 48-та минута домакините продължиха с натиска и последва удар по земя, който не затрудни вратарят на Локомотив. Секунди след предходното положение Ивелин Илиев откри резултата в полза на домакините след прехвърляш удар в дясно от вратата. 60-та минута розите получиха наказателен удар, който бе реализиран от Пламен Колев, за да покачи резултата на 2-0. Получи се така, поне според мен, равностоен двубой, в който може би отбора, който първи успее да отбележи, така и ще спечели срещата, така и стана. Имахме доста неточности първото по време в фаза защита, така спортен шанс в определени моменти не успяхме да отбележим. Но трябва да, така да кажем, че отбора на Локомотив също имаше своите шансове. Важното е, че прибавяме 3 точки към актива си и така успяхме да победим. В 38-я последен кръг на 3 юни футболен клуб Розова долина гостува на футболен клуб Атлетик Куклен. В момента розите са на 5-та позиция с 68 точки, 20 победи, 8 равенства и 9 загуби, следвани плътно от футболен клуб Саяна Хасково със същия актив, но с 6 гола повече допуснати в тяхната врата.